Да. Предстои последният най-чакан сблъсък тази вечер. Матчът между едни съвремени гладиатори в супер тежка категория. Среща прецедент в историята на професионалните бойни спортове. Сблъсък, който ще бъде по всяка вероятност последен за единия състезател и среща, която ще бъде първият професионален двубой за другият. Интригуващ мач във формат ММА, 3 рунда по 5 минути. Двубой, който доведе България едни от най-великите бойци в историята на ММА. Вижте и повече! Червеният легион на ринга, Гари Гудрич! Дами и господа, тази прекрасна певица е сестрата на Гари Гудрич. Yeah!
Синият ъгъл Любо Симеонов! От улицата съм възпитан, за въпроса преди още брат да бъда питан. По моя адрес гъш езика си зад събите, на флоу лирика и стил не моби стъпите. Колко имам толкова хач, да си оставам от изпитото. Леко тази нощ свърши, не стой наблизо. Big money, искам ги на куп, водата са претъпнали. София е боен куп. Вяра имам само в моя Бог и всяка моя крачка за теб е лъж, не стой наблизо. Още тичи моя глас е чут, моите са моменти, само чакат горе съм барут. Вяра имам само в моя Бог и всяка моя крачка за теб е лъж, съм свой сред чужди, но никога за своите чужди. Сто трак, изпращам. Дами и господа, червеният ъгъл на ринга пред вас е опитният канадски боец с актив в професионалния ММА от 23 победи, 21 загуби и 1 равенство. 44 годишния ветеран с впечатляващи участия в най-елитните бойни вериги K1, Pride и UFC. Носител и на световна титла по канадска борба при професионалистите. 101 килограмовия боец от Торонто, Канада. Човекът, който се е изправил срещу най-великите бойци в историята на ММА. Една от най-големите световни звезди с участие на български ринг. Моля, приветствайте Гари Биг Дади Годрич! Срещу него в синият ъгъл, с лично тегло от 125 кг, е дебютантът в ММА, балканския шампион по гребане, столичния боец с впечатляваща физика Любо Симеонов! Рефер на двобоя Пламен Петров, легендата.
Чакай! К моему. Как бы насадки.